Днес сме тук в фитнес залата заедно с Ана Маргарита Николай, която е на 78 години и активно спортува. Ана, кажете ни от кога спортувате, защо го правите и какво ви дава това? Вижте, третата възраст не е присъда. Не е края. Не е да чакаш края. Пак можеш да избираш как да живееш, как да дишаш, как да мислиш. И избрах себе си по този начин. И идвам тук на фитнес. Оплаших се, че има много хора около мен от деменция, починали или с тази болест. Четах много и разбрах, че ако човек се грижи за кръвообращението си и дава храна за ума си, ще може да се отдалечи от тази болест. А за храна за ума да се похваля, че бях редактор на трилогията "Природена да летиш". Това е много важно, да се грижим и за тялото, и за ума си. А как гледат хората тук в фитнеса на вас? Много ми се радват, подкрепят ме, атмосферата е страхотна, много мили хора, от треньорите до участниците тук, до трениращите. Какви упражнения обикновено правите? Кардио, защото имам някои други засечки здравословни. Какво казвате на младите хора, които не спортуват? Говорим за значението за кръвообращението, за спорта. Всички знаят. Но едно е да знаеш, а друго е да можеш. То е като онази гатанка, където 4 врани каснали на един клон и едната решила да отлети. И в гатанката се пита колко врани са останали на клона. 4, защото не е само решила, но не отлетя. Не го е направил. Затова не е само... Решиш, трябва и да действаш. А вие сте вдъхновение. Много вдъхновена, защото усещам по-силна, по-самоуверена, казвам си мога, вървя по-леко, дава ми огромно спокойствие и като гледам тези млади хора се нахъсвам, че аз мога като тях.